Да. Само няколко мога да вземем. О, айде. Как ще удобно. Това е много. Това е М, нали? М. Да. Не, заради модела. Модела? Готово ли? Да. Това е пак заради модела, не? Да, като кожата някой знае какво. Да. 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 Виждаш ли? Чисти е начало. Не знам, че му даваш. Да. Виж. Тук. Да. Тук. Виж ръбчето. Ръкава. Да. На звук ли? Да. Виж. Говорим да кричи. Виждаш ли тук как? Да. Да. Не, по-скоро заради модела. Модела, да. Тук малко на моделчето. Това е хубаво. Балтон. Балтон, кожен, като на матрицата. Като на Нео. Виж тук е Къде тук? Има ли му нещо? Виж къде е тук. Това сега ще обърна. Ръкава. Другия е по същия начин. Виж джоба тук. Да, тук е долу ръба. Но виж самия ръб тук. Да, ами това е, нали? Айде, Жоре, ще готова. Добре.